В едно село до голям язовир живеел падарин на Дочо. Ама не бил обикновен падарин, бил човек-легенда. Цял ден обикалял около язовира с едни големи гумени бутуши, крив каскет и колело, което скърцало като немазан трактор. Работата му уж била да пази язовира от бракониери. Само че най-големият бракониер бил самият Дочо. Всяка вечер обикалял и викал: "Кой фърля мрежи тук, бе? Забранено е!" После чакал хората да си тръгнат и вадил мрежите за себе си. Един ден селяните решили да го следят, защото рибата изчезвала мистериозно. Дочо вечерта пак тръгнал на обход. Носел в себе си фенерчи, кофа и едно радио, от което дънела сръбска музика. Стигнал до брега, огледал се и прошепнал: "Дочо, тая вечер шараните са твои." Навил крачолите и влязал във водата да провери мрежите. Само че се подхлъзнал на тинята и паднал вътре с бутушите. От водата се чуло: "Лю, мама му стара!" Радиото паднало след него и започнало да свири под водата като развален оркестър. Селените, скрити в храстите, вече умирали от смях. Дочо излязал целия кален, а в гащите му се мятал жив шаран. Той подскочил: "Леле, влезе ми в гащите!" Почнал да подскача по брега като народен танцор, а шаранът пляскал в гащите. Точно тогава минал кмета с джипа. Спрял и гледа Дочо как скача и си бие задника. "Дочо, какво правиш, бе?" А Дочо задъхан: "Служебна проверка. Рибата е много агресивна тая година." Кмета само поклатил глава и си тръгнал. На другия ден Дочо решил да направи голям рибарски празник до язовира. Донесъл маси, ракия, скари и една стара тонколона. Събрало се половин село. Дочо седнал най-отпред и започнал да разказва: "Аз съм хващал сом 2 метра. Един път щеше да ми обърне лодката." Един дядо му вика: "Ти лодка нямаш, бе!" Дочо махнал с ръка: "Под наем биш." След третата ракия Дочо вече се почувствал велик. Решил да покаже как се хвърля професионално мрежа. Изправил се, завъртял мрежата над главата си, но се омотал той в нея и тупнал право в язовира. Цялото село ревнало от смях. От водата се чул гласът му: "Не се смейте, бе! Опитвам нов метод за ловение." Само че мрежата продължила да го влачи и бутушите му изплували отделно. Една баба викнала: "Дочо, рибата теб хвана, не ти нея." Накрая го извадили целия в тиня с водорасли по главата. От тогава в селото вече не му викали падари на Дочо, викали му Дочо Шарана.